Здравейте! Казвам се Мария и горещо препоръчвам курса на любов за съзнателни родители. Той е безценен. Към днешна дата нашите деца са на 16, 12, 10 и 8 години. Аз се записах за курса, когато най-младият член на семейството беше на почти 6 години. На мен ми направи силно впечатление лекотата, с която Любов ме преведе през курса, като един екскурзовод с много ценна информация. Най-важното от курса за мен бяха различните етапи на развитие на детето, както и колко е важно да не стоят дълго пред екраните. И разбира се, хармонизирането на родителите като база за възпитанието на децата в семейството. Така че, повтарям пак, горещо препоръчвам курса и ви желая много успех със следването на съветите на Любов.